Днес ще приготвя баница с сирене и яйца. Необходимите ни продукти са един пакет финни точени кори, 400 г сирене, 4 яйца, 200 г кисело млеко, 50 мл олио, 50 г масло и една чайна лъжица сода бикарбонат. Първо щупваме яйцата. И ги разбъркваме. Сега ще добавя една чайна лъжица сода към киселото млеко и ще го разбъркаме хубаво, да може да шупне, да я погасиме. Така, сега ето така. Бъркаме. Ето, почна вече да шупва. Образуват мехурчета. Бъркаме, ето така. И я добавяме към яйцата. И отново ги разбъркваме. Сега прибавяме олиото. Разбъркваме си отново. Сега ще натруша сиренето, което ще добавим към сместа. Натрушаваме да е по-дребничко. Сега прибавям сиренето, ще разбъркам и сместа ще бъде готова за баницата. Така. И разбъркваме. С тази смес ще налагаме нашата баница. Така, сега започваме. Подмазваме си тавата с олио отдолу. Така. И започваме да редим корите. Слагаме една кора. И още една кора слагаме, защото са по-тънки. Така. И слагаме от сместа, която направихме. Тя шупна. Навсякъде слагаме да е
Сочно ще го размажем после с така и ще го размажем да има навсякъде, да не е суха баницата. Така. И отново слагаме 2 кори. Тук можем да намажем и леко с олио. Така. Втората кора. И пак слагаме от плънката. И така продължаваме да редиме, докато ни свършат продуктите. И си размазваме отново. Така, наредихме и последния пласт от баницата. Сега я разрязваме на квадратчета. И насам. И отгоре ще сложа масло. На всяко парченце по мъничко масло. И я слагаме да се пече в предварително загрята фурна на 180 градуса, някъде около половин час я печеме баницата. Като се изпече, ще ви я покажа. Така. Ето я нашата баничка, се пече. Минаха вече 25 минути от началото на печенето. Още 5 минутки и ще я извадя, но я снимам, за да видите каква е пухкавелка. Как хубаво се наду и уха е прекрасно. После ще ви я покажа накрая, като стане окончателно готова и ще я отрежеме. И ето е нашата прекрасна баница, вече се изпече. След около 35 минути е готова. Сега ще отрежа едно парче и ще го извадя, да видите колко добре се изпече и е много пухкавичка. Добър апетит!